Здравейте! Днес ще направим преглед на тестето Bicycle Rider Back, синия вариант. Така, значи, към комплекта ми дойдох, т.е. поръчах си допълнително карта с син и червен гръб. От една страна син гръб с бял гръб и двойна карта син гръб. Тях ще ги оставим тук. Сега, това е тестето, не е отваряно още. Ще използвам макетни ножичи за ги отворя. Така. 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 Какво представлява кутийката? Така. Значи, виждате, тук пише Air Cushion Finish, Made in USA, Cincinnati, Ohio. Тук виждаме дизайна на картата, дизайна на карта на гърба. Как изглежда? Значи, тук казах, че пише Air Cushion Finish. Значи, отдолу е баркодът, без никакви разкрития, пише Bicycle Poker Size 808, т.е. стандартен размер, стандартен. Отгоре пише Poker и тук е знакът на Асото Пика. Така, нека отворим. Това тук е лепенка и пише на нея The USA Playing Card Company. Така. Тук малко. Нещо. Само това. Нещо, айде. Ще го оставим. Така. Сега картите. Ето няма нещо. Кутийката оставим настрани и идва с карта за... Това е рекламна карта. Royal. Нея ще я оставим тук. Идва с още една карта, която е... Това е също рекламна карта. Две рекламни карти. Така, и това е тестето. Идва с два джокера. Този е гаранционен джокер, този е обикновения джокер. Така. Значи аз разсъвам, че не го мога. Но нека оставим за сега картите и да видим дизайна на Асото Пика. Дизайна на Асото Пика е обикновеното, както при всеки Bicycle Rider Back, разбира се. Виждаме тук пиката, която е само при Асото Пика е такъв дизайнът. Пише The USA Playing Card Company Cincinnati USA, тук пише някакъв номер и тук пише Bicycle и сайза, размера на картите. Сега да я разгледаме отзад. Значи, както знаете, Bicycle, това е тук е колелото, както виждате, ето. Колелото, тук са две ангелчета, както и тук на всеки ъгъл. 1, 2, 3, 4 ангела. Има 4 ангелчета, характерно за Bicycle картите. Така. Доста са добри. Да, доста са добри. Харесват ми много. Имах вече такива, но няма значение. Не, аз не го мога да разстилането. Става горе-долу. Така. Картите са доста добри, значи има различни сайти, от които може да поръчате тези карти. Но аз съм ги поръчал от Arcanes.bg, може да ги поръчате също от Bulgarian Card Tricker, всеки нали с предпочитанията си. Нека разгледаме, да видим, то какво да ги разгледаме, като Валето Пика си е едно и също, както и Каро и всичките карти. Обикновеното вале, обикновена дама и обикновен поп. Както при всички карти от 50 стотинки от 1 лев, 2 лева, 3 лева, 5 лева, картите са едни същи.
Така. Нека да видим. Да, доста. И да, това беше това.